Здравейте! Нали знаем вече? Аз съм Ина. Това е совата София. Тя обича приказки. Другият човек, който обича приказки, е Мравчо. Мравчо има много сладки очички, много мила мцунка, майка му много обича да я целува и има цели 6 кръчета, с които се разхожда насам-натам. Мравчо има приятелче. Най-добрият му приятел на Мравчо се нарича Лече Боболече. А Лече Боболече, освен това, е една приказка, написана от Георги Авгарски и е най-любимата приказка на една моя много близка приятелка. Може би я е чела, когато е била малка, ама тя и сега не е много голяма, нищо, че е доста умна. Така, Лече Боболече от Георги Авгарски. Слушайте. Там в гората, там далече, расло Лече Боболече. Мъничко скъпява дрешка и носле като черешка. С две ученца да си гледка, с шест кръченца да си шетка, с гладко гръбче и муцунка, сладко мама да го цунка. На листенце си седяло, от руса по парка яло. Под бодливата кабинка вечер лягало да спинка. Нежно мама го люляла, тихо песничка му пяла. На възглавничка от лайка спи ми чеденце на майка. Чичо слънчо се затули, нани, нани, люли, люли. Под юрганче от тревица спи ми мамина душица. Чичо слънчо се затули, нани, нани, люли, люли. Чудно Лече Боболече, там в гората, там далече, без стъпита, с тихи стъпки, тръгнало веднъж за гъбки. Леви, десни, леви, десни, ех, че срещи интересни. Под листо от дива круша спряло коса да послуша. Спряло се до кукуряче да му каже боц с мустаче. Спряло се до росна капка да подцапка като жабка. Спряло да погледа чинка. Поиграло с песачинка. После взело да се люшка на листец от теменушка. И съгледало черупка орех с провъртяна дупка. Мушнало се до средата и настъпила бедата. Ахка, охка, врънка, мрънка, ни навътре, ни навънка. Ей, немирниче проклето, де си пъхаш ти нослето? Някой извесел клас попитал и го щипнал и посритал. Палав паяк бил изглежда, в тъмното му таял прежда. А горкичкото юначе почнало на глас да плаче. Там в гората, там далече, аз съм Лече Боболече. Галенко с корава дрешка, аленко като черешка, с две ученца да си гледкам, с шест кръченца да си шеткам, с гладко гръбче и муцунка,
сладко, мама, да я цунка. Ах ти, лече, боболече, там в гората, там далече, чула мама боболечка от върха на суха млечка, спуснала се с цяла сила и юначето спасила. Поизбърсала с листенце хубавото му носленце, дала му зелена сламка, да си гриска, да си амка, и завела го да спинка под бодливата капинка. Невъзглавничка от лайка, сложила го, мила майка, да расте и хубавее, като слънчице да грее. Под мустаче се засмяло аленото боболече и заспало, засияло там, в гората, там, далече.